Healthy Morning продължава. Вие сте с единствената здравна телевизия у нас, Code Health TV. Следващият ни гост е доктор Еленко Попов, водещ специалист в Adjibadem City Clinic, уролог. Сериозен здравословен проблем са инфекциите на пикочните пътища, което засягат доста хора. Зачестяват ли урологичните проблеми през зимата и кога трябва да потърсим помощта? Затова сега ще говорим с доктор Попов. Здравейте! Здравейте! Добре дошли! Благодаря. Безкрайно благодаря за поканата. Безкрайно благодаря за възможността да поговорим по тези наистина толкова широко разпространени належащи проблеми, които макар понякога да не са животозастрашаващи, имат потенциала да влошат добруването на човек в една изключително висока степен. Инфекциите на пикочните пътища са един проблем, с който почти няма човек, който да не се е сблъсквал. Те могат да бъдат провокирани от много фактори, един от които е простудните моменти, които са широко разпространени в зимните сезони, и всеки, който има такъв хроничен проблем, знае, че по принцип зимния сезон е свързан с доста рискове за обострения. Те са доста чести не само през зимата, и през летния сезон, и през пролетта, като тогава просто провокиращите фактори са други. Но наистина зимата е с момента, в който би трябвало покрай тези инфекции да бъде отнесено доста широко внимание. Винаги трябва да се търси при наличие на съмнение за уринарна инфекция помощта на лекар. Дали е ли общопрактикуващия лекар, огромната част от инфекциите спират там, дали при някои осложняващи фактори, така наречените комплицирани уринарни инфекции, вече трябва да се потърси и помощта на специалист, нефролог или уролог, но те не би трябвало да се самолекуват. Това е възможно най-голямата грешка, тъй като тогава се достига до продължително лечение на инфекциите, до хронифициране на инфекциите, и те вече се могат да се превърнат в един доста дългосрочен и сериозен здравен проблем. Урологичните инфекции по-често при мъжете или при жените се срещат? Какви са вашите наблюдения? Разпределени са относително по-равно между двата пола, обаче много-много различни са таргет групите, като време през живота, в които се проявяват като причини. При дамите това е един проблем, който тече горе-долу с еднакъв интензитет през цялата продължителност на живота. От детско-юношеска възраст до хубавите, красиви, златни години, както ги казваме. При мъжете той има два пика. Едното е в тинейджерска ранна възраст, когато е свързан с съзряването на организма, и вече в по-напреднала възраст, когато се насложат проблемите, свързани с нормалните процеси на долните пикочни пътища, това, което в общността познаваме като проблемите с простатата. Иначе като бройка, те засягат около 18-25% от всичките хора и горе-долу са разпределени по-равно между двата пола. Т.е. това е един проблем, който засяга както мъжете, така и жените, просто с различни провокиращи моменти и с различни характеристики. Това е един сериозен процент, 18-25% от хората. Вие казахте, че винаги трябва да се потърси лекар, когато имаме някакви симптоми. Какви са най-честите симптоми, съответно при жените и при мъжете? За съжаление ще се позова на английския език, тъй като на български е малко неточен превода. На английски терминът е the bladder is an unreliable witness. Казано най-така литературно, по-описателно, симптомите са доста несигурен свидетел. Пикочната система има един доста ограничен кръг симптоми при най-различни заболявания, инфекция, камък, не дай Боже, злокачествено заболяване, симптомите са относително едни и същи. Много рядко може само по самите симптоми да се ориентираме точно какъв е проблема, иначе те най-често са промени в самото уриниране, по-често уриниране, болезнено уриниране, уриниране с усещане за недоизпразване на мехура, промяна в самия ритъм на уриниране, което си познава човека от годините. Наличие на кръв в урината е също така друг симптом. При вече инфекция, един от класическите симптоми е температура. Но най-често, за да уточни точно какъв е проблема, трябва един базисен панел изследвания, които най-често включват изследване на кръв, на урина, и най-често включват и ехограф. Това е вече, което симптомите, които насочват човека към лекар, вече може да се отграничи те на какво се дължат. Дали на инфекция, дали на някакво по-сериозно заболяване. Колко често е необходимо да се ходи на профилактичен преглед? Профилактичните прегледи разграничават се при мъжете и при жените. При мъжете до 50 години, както така обичаме да казваме, са силно препоръчителни. Над 50 години те стават задължителни. Причината за това е изключително проста.
проблемите с долните пикочни пътища, които са почти универсални при мъжете, започващи от възраст 50 и нагоре, много дълги години текат без симптом. Когато се появят вече техните оплаквания, ние не откриваме самия проблем, откриваме вече неговите осложнения. Като тези осложнения, за съжаление, могат да са доста тежки, голяма част от тях е животозастрашаващи. По тази причина не се чака да се появят симптоми, а всеки мъж над 50 години, оптимално веднъж годишно, препоръчително дори два пъти, ако има някакви притеснения, е редно да посещава своя уролог. Изключително важно е да се знае, че всъщност прегледа при уролога е нещо доста леко протичащо, доста неинвазивно. Той е относително кратък, не отнема часове, не е свързан с хоспитализация, с прекарване на време в болница, не е свързан с инвазивни процедури. Той има основно три части. Първата от тях е беседата с лекаря, описание на проблемите, описание на притесненията. Лекаря от своя страна задава подпомагащи въпроси, да доуточни някои евентуални нужни характеристики. Втората част представлява най-често ехографски преглед, тъй като, за съжаление, нашите органи на пикочната система, с които се занимаваме, уролозите, са вътрешни и ние нямаме достъп до тях, освен с помощта на нашето удължение на ръцете, както казвам, на което е ехографа. И третата част на изследването всъщност представляват различни изследвания, кръв, урина, така наречения популярен в обществото туморен маркер, PSA, PSA, както щеме да го произнесеме, който също от 50 години нататък е задължителен за всеки мъж и той е включен в ежегодните профилактични изследвания от около 10 години насам в България, като само този факт, който преди около над 10 години с помощта на много колеги под ръководството на професор Славов, който въведе тази профилактика, промениха корено стадия, на който се открива рака на простатата в България и подобриха корено добрите резултати, които вече добиваме в България по отношение на рака на простатата, които вече започват да се доближават и да се равняват по европейските и по световните. Какво бихте препоръчал за профилактика, която и мъжете и жените биха могли да правят в домашни условия, за да нямат проблеми с бъбреците или пикочно-отдавителната система? Колкото на мен ми е изключително лесно да го кажа, толкова, за съжаление, тази профилактика е толкова трудна за изпълнение. Всичко това се обославя в две думи – здравословен начин на живот. Физическа активност във всякакви положения, липса на заседяване, тъй като това е едно от нещата, което води до кръвонапълване на органите в малкия таз, създава смущения с уринирането, редовен и обемен прием на течности. По принцип, за човек с тегло около 50-70 кг, т.е. стандартния възрастен човек, не трябва да има под литър и половина прием на течности, като оттам нататък вече зависи според неговата физическа активност през деня. Всичко, което може да влезе в рамките на здравословен начин на живот, има благотворно влияние върху пикочната система. Умерена диета, без каквито и да е ексцесии на изключване, но и не с прекаляване на вредните храни, избягване на сол, не в никой случай изключването и избягването и не прекаляването с нея. Както казахме, физическата активност, чистия въздух, ако щете, всичките тези неща всъщност предпазват от инфекции на пикочните пътища. Инфекциите на пикочните пътища в същината си не представляват нещо внесено отвънка. Ние не се заразяваме с нещо, за да получим инфекция на пикочните пътища, а просто това са моментите, когато се нарушава баланса между нашите защитни сили и нормалните бактерии, които постоянно обитават нашето тяло. Те вземат превес и успяват да колонизират пикочните пътища. Затова всеки срив в локалния и в общия имунитет на организма може да доведе до такъв тип уринарна инфекция. Изградихме ли култура, доктор Попов, да ходим на уролог? Казахте, профилактичните прегледи са много важни. Ходят ли често мъжете или по-скоро се притесняват, както и жените, на профилактични прегледи при вас? Малко ще ми позволите да разгранича първо за мъжете. При мъжете определено, примерно в сравнение с преди 10-15 години, разликата е драматична. В добрия смисъл. Преди 10-15 години мъж, който влизаше на профилактичен или биваше насочен към профилактичен преглед с уролог, се приемаше едва ли не с насмешка. Сега това е едно много рутинно и много сериозно действие в огромен брой. Дори, примерно, фирмите, които имат договори с служби по трудова медицина, това влиза в панел на профилактични изследвания. Това е заложено и в, мисля, че в част от административните документи на Здравната каса. Тоест, такъв преглед и изследване на PSA, тук не претендирам за точност, мисля, че се полага през година на всеки мъж. Определено бройката е огромна. Имаме още какво да желаем, има още какво да се търси, за да се постигне повече
примерно ако трябва да се равняваме по европейските държави, но пътя е напред и пътя се върви добре. Дамите, смея да твърда, за жалост на мъжете са много по-отговорни, много по-критични към своето здраве и те доста по-често и доста по-редовно, дори без развитие на някакви оплаквания, примерно поради някаква предходна история за уринарна инфекция зад годините, доста често и регулярно и редовно минават на профилактичен преглед при своя лък. Наистина, според мен, жените са определено по-отговорни, по-грижовни към своето собствено здравословно състояние. Циститът ли е най-често срещаната инфекция при жените на пикочните пътища? Цистита е инфекция, която всъщност представлява епизод, при който почти няма дама, с която да не се е срещала с този епизод. Той е изключително чест. Обосновка за това са чисто анатомичните и физиологичните особености на жената, свързани с нейната репродуктивна функция, късата уретра, която много лесно може да бъде преодоляна от бактериите, които да колонизират пикочния мехур. За щастие, при правилен подход, при бърз преглед, при бързо пускане на изследвания, при насочена точна терапия, този епизод остава и единичен. Той остава инцидентен, излекува се и приключва без да остава каквото и да е последствие. Неприятният вариант е, когато този епизод се неглижира, продължи с месеци тези относително неприятни, но все пак не драматични циститни оплаквания, когато вече не е достатъчно, продължи да се лекува само с някакви билкови препарати, или най-лошия вариант, определено най-лошия вариант, когато самолекува с определени самоизписани антибиотици или останали от някакво предишно заболяване в къщи или на, както в България обичаме, на комшия, на близък, изостанали. Това е най-сигурният път към хронифициране на инфекцията и към създаването на проблемни бактерии, които са нечувствителни към много антибиотици. Защо е по-често срещан при дамите, отколкото при и по-рядко се среща при мъжете? Говорим за цистита. За цистита. Чисто анатомичните ситуации, мъжката уретра, мъжкият пикочен канал е много по-дълъг. Т.е. бактериите, за да успеят да колонизират пикочния път, трябва да изпътуват един много по-голям път. Бариерната функция е много по-голяма при мъжката пикочна система. Различна е възрастовата граница за цистита при мъжете и при жените. Мъжете пък стават много тежка и много честа жертва на цистита, вече когато се насложат проблемите с уринирането. Тогава обаче е малко по-различна, вече говорим над 50, над 60 години. Тогава вече обаче е малко по-различна причината. Тогава затрудненията в уринирането водят до условия за задържане на урина в мехура, за неефективното изпразване при всяко уриниране. И тази урина вече създава, така кажем, литературно застояла урина, създава условия в нея да се развиват бактерии, като тогава вече развитието на цистита включва и лечение на самите проблеми с уринирането, т.е. на проблемите с простатата. Вярно ли е, че в медицината вече не се използва понятието хроничен цистит и защо? Хроничен цистит е едно изключително широко понятие, което се избягва да се използва по няколко причини. Хроничен цистит има доста строга дефиниция в медицинските показания. Той е свързан с повтарящи се епизоди на цистит не по-малко от 4 пъти годишно за не по-малко срок от 2 години време. За да се докаже един хроничен цистит, има всъщност доста условия, някои, които и в най-сериозните научни лаборатории е трудно да се потвърдят. Той много трудно може да се разграничи от така наречени рецидивиращи цистити. Т.е. пак отговаряме на същите условия. Чести епизоди на цистит, 2-3-4 пъти годишно, но всъщност те са нови заразявания. Т.е. това не е последствие на един и същи процес, който затихва, обостря се, а то е нови епизоди. За човека като преживяване, като история, те всъщност са едно и също. Той има епизоди на влушаване и после не изчезва. Но изключително голяма е разликата в всъщност самата подлежащия проблем и самия подход към тези състояния. Най-сериозната причина, поради която се избягва термина хроничен цистит, е следната. Термина хроничен цистит насочва вниманието и почти ограничава това понятие само и единствено дългосрочна бактериална инфекция. А всъщност много често за това понятие няма никаква инфекция, няма никакви налични бактерии. И тогава то се размива с едно изключително проблемно понятие, наречено хроничен тазов-болков синдром, което може да има страшно много причини, автоимунни, алергични, неврологични, притискане на нерви, проблеми в съседни органи, в храносмилателната система, в репродуктивната система. Затова, точно заради това, да уточняваме понятието хроничен цистит вече се избягва. Какви са последиците от нелекувани урологични инфекции? Те са изключително разнообразни, за съжаление някои от тях са изключително неприятни
Най-простата и най-така ясната за всеки причина и това, което всъщност най-притеснява хората, е влошаване на качеството на живота. Това е изключително неприятно, защото хората, които са преболевували цистит или друг вариант на уринарна инфекция, знаят, че когато има такъв проблем, те са неработоспособни. Тоест, непрекъснато има чести уринирания, болков синдром при по-тежки протичани температури. И това нещо, ако се повтаря през месец, през два, при един млад активен човек, който трябва да е на работното си място, да си отглежда семейството, това е наистина непростимо. За съжаление, освен това, с течение на времето вече се развиват и вече чисто медицински сериозни осложнения. Те могат да бъдат свързани с проблеми в репродуктивната функция, могат да бъдат свързани с развитие вече на хронични болкови синдроми, т.е. поява на срастване, намаляване на обема на пикочния мехур. В екстремни случаи може да се стигне и до развитие на злокачествени заболявания. Един такъв пример е в Северна Африка. Има определени инфекции с паразити, които правят точно една такава хронична инфекция. Те в над 80% завършват с поява на рак на пикочния мехур. Това е частен случай, но това е вече най-крайният стадий на нещата. По тази причина към тези инфекции трябва да се подхожда наистина сериозно. Кои са симптомите, които ни подсказват, че от проблема с пикочоделителната система вече се отива към по-сериозен проблем с бъбреците? Голямото разграничение между един така локализиран проблем, какъвто е цистита, и вече системното развитие на уринарна инфекция, която включва и засягане на бъбреците, най-често е температурата. И то висока температура с разтрисване 39-40. Когато говорим за локализиран цистит, т.е. най-честата поява на уринарна инфекция, която поява всеки от нас, най-често проблемите са чисто локални и свързани с уринирането. Често уриниране, паране, болки и появили се вече температура, това означава, че има и засягане на бъбреците. Това е едното голямо разграничаване. Това прави две неща. Първо, този човек вече задължително трябва да бъде обсъден за преценка за евентуално болнично лечение. И второ, вече става задължително включването на широкоспектърен антибиотик, тъй като тогава вече може да има и поражение върху самите бъбреци. Т.е. инфекциите, на които засягат и бъбреците, могат да имат доста неприятни последствия и те трябва да бъдат лекувани доста активно и доста бързо. Като че ли голяма част от българите страдат от проблеми с бъбреците, така ли е? И кои са най-често срещаните състояния? България, по принцип, е част от една област, наречена каменния пояс. Тя включва Средиземноморието, Мала Азия, Индийския полуостров. Това е областта от света с най-висока честота на бъбречно-каменна болест поради характеристиките на народни обичаи, храна, вода, всичките тези неща. Докато, примерно, в Северна Европа честотата на бъбречно-каменната болест е едноцифрен процент, 2, 3, 5. В Южна Европа тя е около 18%, 18-25%. Бъбречно-каменната болест е един от най-честите проблеми с бъбреците, които засягат българите. Инфекциите, те са нещо универсално, те засягат абсолютно всички популации навсякъде по света, на всякакви географски ширини. Другите заболявания на бъбреците, за щастие, са относително по-редки. Злокачествените заболявания на бъбреците, различните вродени малформации, бъбреците трябва да споделим, че са един от органите, които най-често имат някакви вродени. Не е точен терминът дефекти, по-скоро точният термин анатомични особености, които обаче в последствие могат да създадат през годините условия за някои проблеми. Примерно, само като един факт, знае се, че 15%, т.е. всеки шести човек е с един бъбрек. Но той това го разбира само и единствено, ако нещо му се случи по време на живота му на здравия бъбрек или е профилактичен преглед. Т.е. само тази цифра е достатъчна да знаем горе-долу каква е честотата на така наречените бъбречните анатомични особености. Винаги ли симптомите за проблем с бъбреците са свързани от самото начало с остри болки? Най-често. Най-често. Те са свързани с факта, че бъбрека е изключително силно инервиран орган. При негова инфекция, при негово възпаление или когато има някакво запушване на неговите отводящи канали, на пикочопровода, когато в него се повишава налягането, примерно при една бъбречна криза, се проявява една от най-силните болки в човешката патология позната, която се измерима от една страна с раждането, от друга страна с инфаркта. Т.е. това е болка, която е с техния интензитет. Практични съвети как да предпазим бъбреците в настоящия зимен сезон и в следващите месеци? Няколко съвета, които наистина имат практическа стойност.
Първият е разнообразна диета. Бъбречите страдат от едностранчива диета, от всякакъв тип. Дали ще е само вегетарианска, дали ще е само месоядство, дали ще е прекаляване, примерно с солено или с сладко. При всички екстремности бъбречите страдат, тъй като те трябва да изчистят абсолютно всичко, което минава през нашите кръв и затова с каквото и да се прекали, то ги затормозява. Вторият такъв съвет е, както споделихме, големия прием на течности, тъй като каквото и да има проблематично в бъбреците, едно е да се разтвори в толкова разтвор, друго е да се разтвори в толкова. И третото е, специално в зимния сезон, хубаво е да се избягват простудни моменти, т.е. носене, примерно, на късо яке. Много ви благодарим за това гостуване. За мен беше удоволствие. Благодаря и дано да е било интересно на зрителите. Благодарим на доктор Еленко Попов, уролог, с ценните съвети, които даде. Надявам се отново да сте тук. За мен ще е удоволствие. Благодарим ви. Това беше всичко от Healthy Morning за днес. Останете с програмата на единствената здравна телевизия у нас. Приятен ден и бъдете здрави!